أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. За последователи за битката Бадър, Хазрат Абу Бакр Сидик разияллаху анху разказах и разказах за неговото време, което бяха неговите атрибути и другите неща. Хазрат Абу Бакр Сидик, неговото пророк съвсем как мисля се за него или какво място даваше на него. Има няколко традиции. Хазрат Абу Бакр Сидик разияллаху анху има това велико място, че в Мека, в къщата на Абу Бакр, пророк саллаллаху алейхи ва саллям всеки ден един път или два пъти отиваше. Хазрат Амр бин Ас каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям го изпрати за Мукаддас Саласил като командир. Каза, че аз дойдох при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и казах, че от хората кой е любим на вас? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза Айша, каза мъжете, че баща на Айша. Аз питах след това Умар, Хаттаб и така и няколко имена пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза. Аз Салама бин Акба каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, Абу Бакр е най-велик и хубав от другите, освен това, че някой да е пророк. Хазрат Анас бин Малик каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, от моя уммет най-повече, който е любим и милостив е Абу Бакр. Хазрат Абу Саид каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че великите места и под тях, които има, ще гледат на тях, както вие гледате на звездите, че великите хора, те ще гледат на долу, че великите места, които са на долните места, те така ще ги гледат, както вие гледате на небето като звездите в небесата. И Абу Бакр и Умар е от тях. Те са велики. Така ще ги гледат хората, както сега гледате звездите. И двама колко хубави са. Хазрат Абу Хурайра каза, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че никой не е добър с нас, но ние също бяхме добри с него, освен Абу Бакр. Защото той е добър и в страшния съд Бог ще даде награда на него за това. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в последния болест каза,
от хората няма никой, който като живот и парите, че той е добър или велик от Абу Бакр бин Кахфа. Ако някой имаше халил, само наистина халил беше Абу Бакр. Но приятелство за исляма е най-хубаво. Всичките прозорци затваряте, освен прозореца на Абу Бакр. Той е от Сахих Бухари. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: Абу Бакр е от мен и аз съм от него. Абу Бакр в този живот и в следващия живот той е моя брат. В Тирмизи пише, че Анас разияллаху анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям за Абу Бакр и Умар каза: двама са глави на райските хора и от големите хора, от първите и от последните, освен пророците, оли, и трябва да си с двамата. Али, който свет каза, че да не казва на хората другите. Анас каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям от мухаджирин и ансар при последователите си дойде, излизаше навън и сядаше. И в тях Абу Бакр и Умар бяха. И никой не вдигаше очите си към него, освен Абу Бакр и Умар, двама гледаха на него. И пророк саллаллаху гледаше на тях и те усмихнаха на него. И пророк саллаллаху усмихваше, гледайки на двама. Ибн Умар каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Абу Бакр: ти си на моя приятел на Хоз и си в пещера моя приятел. И аз Джубайр бин Мутим каза, че една жена при пророка саллаллаху алейхи ва саллям дойде и тя говореше нещо. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям за него каза нещо. Тя каза: о моя пророк саллаллаху алейхи ва саллям, вие какво мислите? Ако аз няма да имам на вас и след вас, ако имам нужда след смъртта, каза: ако не гледаш на мен и отивай при Абу Бакр, той ще помогне на теб. Ибн Умар каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям един ден дойде навън и влиза в джамията. И Абу Бакр и Умар, един беше на дясна и втория на лявата ръка. И пророк вземеше ръце на двамата и каза, че в страшния съд ние Бог ще ни вдигне така. Аз Абдулла бин Мантам каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Абу Бакр и Умар гледа и каза: двама са моите уши и очи. Те са моите любими приятели. Аз Абу Саид Худри каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: от небето има двама министри, от земята има двама министри. От небето има, всеки пророк има, Джибраил и Микаил са моите от земята. Моите министри са Абу Бакр и Умар са. И след това той дал новина за благовест за Саид бин Мусайяб каза. Абу Муса Ашари каза на мен, че той прави абдес в дома си, излиза и каза: аз с пророка саллаллаху алейхи ва саллям ще остана и целия ден с пророка саллаллаху алейхи ва саллям ще остана. Че този ден той дал за служене на пророка. Той каза, че той дойде в джамията и гледа, питал за пророка саллаллаху алейхи ва саллям, каза, че той е излязъл и там отиде. Че след пророка саллаллаху алейхи ва саллям отидох.
пророк саллаллаху алейхи ва саллям, питайки, докато пророк саллаллаху алейхи ва саллям бере рис до Куба, джамията беше един кладенец, там отиде. Аз седнах до вратата и тази врата беше от кроните на палмите. Пророк саллаллаху свърши работа си и нуждата си, прави абдес след това. И какво гледам, че пророк саллаллаху беше в кладенец и той нямаше дрехи на своите крака. И пророк саллаллаху взе в там, сложеше в кладенеца. Аз казах салам на пророк саллаллаху и пак седна до вратата, че аз ще пазя на пророка саллаллаху. До това дойде Абу Бакър и той отвори вратата. Каза, кой е този? Че Абу Бакър. Аз каза, че пророк саллаллаху. Абу Бакър дойде, който иска позволение. Пророк саллаллаху каза, че позволи на него и дай благовест на него за рая. Аз дойдох, каза на Абу Бакър и влизайте. И пророк саллаллаху дава благовест на вас за рая. Абу Бакър влиза и на дясната до пророка саллаллаху седна. Той също сложи своите крака в кладенеца, както пророк саллаллаху прави. И той също взе от краката си дреха и аз пак седнах навън, изоставяйки на своя брат, че той да прави вузу и да дойде при мен. Ако за него има добрина за своя брат, че той ще дойде. Ако гледам, че някой човек търпи на врата, че кой е този, той каза Умар бин Хаттаб, аз казах, спирайте. След това отидох при пророка саллаллаху и казах салам на него и казах, че Умар бин Хаттаб, той иска позволение да влиза. Пророк саллаллаху позволи на него и дай благовест за рая. Аз дойдох и казах, влизайте. И пророк саллаллаху каза, благовест за рая има за вас. Той влиза вътре и до мундира и на лявата ръка той седна и сложи своите крака в кладенеца, пак се върнах и седнах. Казах, че Аллах иска добрина за някой, той ще дойде. За своя брат мислих и един човек дойде, той тропеше на вратата. Аз казах, кой е този? Той каза, Усман бин Афан. Аз казах, че спирайте. Аз отидох при пророка саллаллаху. Казах на пророка саллаллаху, пророк позволи на него и дай благовест за рая. Въпреки каза за Усман, дай благовест за рая, въпреки това, че една много голяма изпитание ще дойде за него, изказах на него, влизайте. И пророк саллаллаху дава благовест за вас за рая, въпреки че едно голямо проблем, който вие ще имате. Той влиза и гледа, че на една страна, той е на другата страна, пред пророка саллаллаху седна. Анас разияллаху анху каза, че пророк саллаллаху се качи на Ухуд, с него беше на Абу Бакър, Умар и Усман бяха и търпеше, каза, пророк саллаллаху също удари своята крака, че на теб няма други, само един пророк, един садик и двама мъченици стоят. Саид бин Зайд каза, че за 9 човека казвам свидетелствам, те са райски хора. За 10 също казвам така, че няма да върша грех. И как каза, че ние с пророка саллаллаху на Хира планина бяха, той търпеше. Това пророк саллаллаху първо беше Бухари, това пише в Тирмизи, където в Хира пише. Пророк саллаллаху каза, че спирай, о Хира, на тебе
пророк и един сидик и двама шейт и са машинисти другите. И Саид бин Заид каза, те 10 има пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Абу Бакр, Умар, Усман, Али, Тала, Зубайр, Саад, Абдуррахман бин Ауф. И каза, че 10 кой? Саид бин каза, аз. Тук трябва да знаете, че в тези последователи разказват 10 велики, в тях, които в живота им пророк съм казал, те са райски хора. Те бяха близките хора на пророка Сърсанам и светници бяха. И те са в Ашра Мубашра. 10 такива хора, на които пророк съм дал блага вест за рая. Но пророк съм не само 10 човека каза, но освен това последователи и последователки са, на които пророк съм дал блага вест за рая. Освен 50 последователи и последователки такива са, за които пророк съм каза, те са райски хора. И участващите в битката Бадър, които 313 бяха, и битката Охуд, които участваха, и Бейт Ризван, Сулх Худайбия, които участваха, за тях също, че те са райски хора. Хазрат Абу Хурайра разияллаху анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, от вас кой пости? Абу Бакр каза, че аз. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че кой отиде с дженазе? Абу Бакр каза, че аз. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям питал, кой някой дал храна, някой беден? Аз Абу Бакр разияллаху анху каза, че аз. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че кой отиде да гледа на някой болен? Абу Бакр каза, че аз. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, който се събира тези всички неща, той влиза в рая. В Сахих Муслим пише, Хазрат Абу Хурайра каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, Джибрил дойде при мен, той взе моята ръка и показал врата на рая, където моя народ ще влиза. Аз Абу Бакр каза, че дано аз бях с вас, че аз да го гледам. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, о Абу Бакр, ти от моя народ най-първия си, който си влизаш в рая. А Муслим Ауд разияллаху таала анху каза, разказах това, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям един път сядеше в събранието и при него бяха последователите, че той така разказва, че в рая така ще стане и ще има благодати, награди, които Бог е направил за вас. Аз Абу Бакр разияллаху таала когато слуша това, каза, че о моя пророк, да се молите в раята, аз с вас съм. И някой друг последовател се каза, и в някои традиции има името на Абу Бакр, пророк съм каза, аз се надявам, че ти си с мен. И аз се моля на Бога, че така да стане. Когато пророк саллаллаху така каза, наистина другите последователи също мислиха, че ние също да казваме на пророка саллаллаху за нас така да се молите. Те така мислиха, че ние как ще отиваме там, че с рая ние да бъдем с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Но когато Абу Бакр в някои традиции някой друг последовател така каза и пророк саллаллаху алейхи ва саллям се моли за него и те имаха пример и те знаеха, че това е възможно така да стане. Други последовател стана и той каза, че о моя пророк, за мен също да се молите, че Бог да мен прави до вас, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че нека Бог да благословено, но който първия каза, че той взе тази молитва. Муслим Ауд каза, че един път пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, он човек, този така се моли, той ще отиде в тази врата, който така участва на тази добрина, той ще в Сафа. Той каза на жените,
добрини и каза, от 7 врати има и които така вършат, те ще влязат там. Аз Абу Бакър разияллаху таала анху там сядеше. Той каза, че о моя пророк саллаллаху алейхи ва саллям, разни врати хората така ще отиват, че те една се добрини вършиха, но ако някой всичките добрини върши, с какво стане с него? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че в 7-те врати ще се влиза. О Абу Бакър, се надявам, че ти си от тези хора. Така в бъдещето ще продължавам. Сега ще разказвам за няколко починали хора и ще водя джаназе след молитвата. Първо ще разказвам господин Абдул Басит Сайб, Ами Джамаат Индонезия, 8 октомври. Той почина 71 годишен беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Молви Абдул Вахид Сматри Сайб, неговия син беше. До ФА свършвайки 21 годишен беше. 20 септември 1972 година отиде в Джамия Ахмадия Рава и в начало и свърши Джамия Ахмадия Шахид 1981 година и в Индонезия пак се върна като мисионер и в 1987 година в Тайланд проповед индонезиен мисионер Мубалик в Куала Лумпур, вземайки гражданство на Малайзия, там той да отива, представиха неговото име. Четвъртия халиф Рахимахуллах дал съгласие и той в Индонезия, Тайланд отиде и след това той отиде в Индонезия и до края на живота си в Индонезия той дълго време като амир той служил. 40 години той служи на джамата. Жена, трима синове и 9 дъщери, неговата жена каза, Мусли Бати Сайба, че той много болка имаше за джамата и правеше джамата на всички. Аз казвам като жена му, че той обичаше да работи на джамата. Тайр Саб негов внук каза, че той подчиняваше заповедите на центъра, че той искаме за Малайзия, но една седмица когато се срещне, защо не отидохте в Малайзия? Той каза, от центъра, който има писмо, там няма позволение. Затова не отидох в Малайзия и не гледа на билета си. Един работник с него каза, с много обич той учеше на нас и посветваше на нас. Въпреки че беше ми джамат и не вземеше нещата в джамата, каквото имаше джамата той използваше и скромен човек беше. Той отивайки на нас, идвайки при нас сядаше и гледаше на писмата, казваше нещата на нас. Много уважаваше на мисионерите, много дълго знание имаше, когато решаваше. С членовете на Амла той вземеше съвет. Велик, много скромен човек беше. И много скромен и преданост имаше. И с всеки се отнасяше много добър начин. Много обичаше на халифа. Казваше на заповеда на халифа. И всичко да оставите и подчинявайте на него. И даваше уважение на заповедите на джамата и пазеше парите на джамата и беше строг, когато някой починаше. Преди до другите идваше в офиса, ако късно идваше, на стаф казваше, когато излизаше от офиса за малко време, пак на хората на офис той съобщаваше. Репортс и много дълбоко гледаше и дълбоко всеки неща той гледаше и веднага ако работеше, дълго време работеше в офиса си.
отиваше да срещне срамните за нашите деца. Винаги докарваше подаръците. С много добър начин отнасяше. Той беше такъв имам, който искаше хора да се радват. Амир Сахиб за нас и за Ахмадия на Индонезия, който беше духовен баща. Системата на джамата и традициите пазеше и те са атрибути, които мир трябва да има. Кога се ядосваше и уяваше, кога се ядосваше, не казваше нещо. И винаги когато наказваше, не беше враг, не беше омраза, но искаше да поправи нещата. Много Ахмади тук, които искаха съвет от него за джамата и за светски неща, с много обич и труд. И той гледаше членовете на Индонезия, и в когато той белен, и от една година той беше болен, в митинг и в отговор въпроси той идваше. Махмуд Варди, който в Лондон живее за Indonesian Desk. Той има много хубави атрибути. Най-първо, че той много знание имаше, информация имаше. И винаги четеше книги, разните теми и много информация имаше. И на където говорихме, той имаше знание това, джамати, книги и другите знания. И general knowledge той знаеше. Постоянно четеше вестниците. National International вестници четеше. Дали са Indonesian или английски. Не произнасяше дълга реч и кратко говореше и в речта си и с прости думи и казваше всеки различни хора разбираха на него с лесния начин и облекло беше много скромно, но много уважение имаше и не показваше на хората. Всичките хора седейки с него, говориха с него, но винаги всичките уважаваха на него и говориха с него. Там имам Раби Сисла, Фазли Умар Фарук и учител в джамия. Каза, че аз бях детеството си. Бях до Амир Сахиб, когато джамаат Индонезия имаше много проблеми. С труд и търпение и се молитва, той беше с членовете на джамата и казваше да има търпение. Когато се молеше с много болка. Винаги идваше за молитва на джамията. Много гледаше на мисионерите. Когато някой му работеше за работа, той даваше някой подарък на него. Сайфулlah Мубарак, той е учител в джамия. Каза, Молана Абдул Басир Сахиб за вакфи на зиндагӣ беше един пример. Във всяка програма на джамата винаги участваше. Всеки беше мек и във всяко събрание. Когато идваше, хората се радваха и смехваше. Джамия Индонезия, когато бях, след Магриб сядаше с нас и питаше на нас. И за малко говорихме заедно. И Нурудин Сахиб Раби Сисла, той също така пише. Така беше, мир беше, който даваше пример 2018 година, че беше, той основавил нашия джамия. И ние имахме 6 милиони Индия. Има милиони казват за това, че 6 милион беше пари имахме, индонезийски лири, и там се нуждаехме от повече от 100 милиони. Каза, че колко пари искате, и ние се започваме. Ние гледаме как Бог помага на нас. Не се страхувайте. Ако 150 милиони индонезиен, ако само имаше 6 милиона, нямаше един десета.
посветвайки така. Само 4% беше и каза, че от джоба си дал малко пари от своите джоба и членовете на представиха най-хубави ятва и в 2 години свърши 80 джамията и пандемик дойде, хората нямаха пари и спираха работа с джамията. Пак отидохме при него и казаме, те искаме да свършим джамията, но 15 и 150 милиона трябват и маркасите даде на нас, но ми се каза, център няма да даде и вие може да изпълните това. Че колко Ахмади са, че 160 Ахмади сме, слушайки и усмихвайки каза, всеки 10 милиона, че 100 паунд трябва да даде, а така ще избърнат. В началото нямахме доверие, че така ще стане, но когато казахме така и сложи обеща в сърцата, те да представят своите пари за построението на земя и той също даде много пари. И в 3 години, февруари, свърши земята. И след това, а не със себе си, но с другите имаше отношение. Лукман Хаким Сайфуддин, и който беше министър за религията, каза, той не беше Ахмади, той не е Ахмади. На националния човек мисля, че той даваше уважение човечество, когато отиваше, винаги даваше зор за това, как ние уважаваме на човечеството и да имаме търпение за един на друг. До мен всички тези неща са нашите задължения, а не само за Ахмадите, но всички хора в Индонезия трябва да така мислят. Всички индонезийни хора, ние да вървим на неговите стъпки и тези свети, които е дал на нас, трябва да ги изпълняваме. Всичките разногласия и разлики между нас има и тези са само за омраза и така има унижение за човечество, трябва да ги премахаме в Индонезия. И Зохари Сахиб, посланник на Тюнис, каза, аз учих от Амир Сахиб, как ние на пророка саллаллаху и неговото семейство трябва как да ги обичаме и да подчиняваме техните учения. Истоки бяха хора с Ахмадите, послуха в Индонезия, много истоки бяха, но много сила те прекарваха това време. С Ахмадите дадоха сила, че бяха истоки с Ахмадите, послуха на тях и несправедливи бяха с тях, но пак Амир Сахиб учи на нас, че всяко положение ние с преданността и на религия, на човечеството и на държавата трябва да служим. Че всичките Ахмади така вяра имат, че обичта към всичките, омраза към никого. Аз свидетелствам, че Амир Сахиб беше любим на Бога, скромен и много хубав човек беше. И на национална една шефин Мия Салахудин, една организация каза, Амир Сахиб говореше много добър начин. С уважение той говореше. Пак той имаше обичта към държавата от неговите думи, че показваше обичта към всички, омраза към никого. Свидетелствам, че той беше много добър човек. Такъв лидер беше, който с вярата обичаше на всеки човек и така говореше с другите. Мараджудин Шах Сахиб каза, като Амир Джамаат Индонезия имаше много раздавността и в Индонезия Ахмадите нападнаха на Ахмадите. Те и всичките хора уважаваха на него. Той имаше много връзки с офисите, принципал Джамия Ахмадия Масум Сахиб. Амир Сахиб много беше близо до Крафат. Той отиваше с мен в джамията. Моя съсед беше, когато отиваше, че аз отивам тези джамати. Казваше на мен, че ти също отивай. Той гледаше на Джамия Ахмадия, особено като
член на board member, той вземаше интервю на студентите, че вие ще станете мисионери, трябва да дадете примери на джаматите. И той също даваше съвет на мен. За всеки индивидуално също казваше, че този студент трябва да е така, трябва да опитвате да изпълните това нещо. Той интерес имаше с студентите. Иршад Мали Сахиб, Мураби Сестра в Америка, че Баса Сахиб в джамията, аз бях за него в класа. И румейт също бях. И гледах на него от близко. Много умен и скромен и усмихваше винаги. Много добър играеше бадминтон. Винаги той победаваше врага. Той каза на мен, когато идваше за джамия и от една компания, като много имаше офер, като и Молана Абдул Вахид Сахиб много имаше, че Абдул Басад да не отива там и да не отказва от джамия. Той каза, когато той гледа баща му е много притеснен, той дал доверие на баща и че за светските неща няма да оставя религията. И така той не взе тези пари и целия живот е свидетел, че той прави религията на светския живот и изпълни този договор. С халифа много обичаше и даваше всичко за хилафът. Когато беше студент с третия халиф, Рахматуллахи таала, много близо беше до него, ние казваме, че третия халиф много обича на вас. И всеки хилафът с много преданост той е показал, нека Бог да прощава на него, да увеличава неговото място в рая и като него мисионери и работници да даде на джамата. На бъдеще също. Аз също на него, както ви казах, че гледах, съвършен подчинение гледах и много скромен човек гледах. Нека Бог да даде новите хора, мисионерите в Индонезия и да гледат неговия пример пред себе си, особено другите мисионери също. Те не са стари неща, те са в нашите време бяха такива хора, които правиха религията над светския живот и изпълниха своя вакф. Друго Зайнаб Рамзан Сахиба, господина Мухаммад Тин Камбала Сахиб, Мураби Сестра Танзания, 70 годишна беше, тя почина миналите дни на лилахи на илайхи раджиун. Мъж му Юсуф Усман, Камбала Сахиб каза, моята жена много добра и участва в работата на джамата с съседите. Много хубава връзка имаше, на бедните гледаше, много служеше на мисионерите. В Чандите много напред беше. Където бяхме, там беше за работа на джамата напред. С всичките хамдити отнасяше много добър начин. От 2,5 година беше болна от рак и всичките лекари опитваха, но той починала и тя в миналите дни починала. Той пише в джаназе токора и от разните места 1000 хора дойдоха и неахмади роднини също участваха. 3 дъщери, 3 синове. Всички са имат сватби. Нека Бог да прощава на нея. Следващо ще разказвам Халима Бегам Сахиба, жена на шейх Абдул Кадир Сахиб Дървеш Кадиян. В миналия месец тя почина, инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Тя пазеше молитвите, скромна, търпелива, много хубава беше. На децата тя казваше да учат Корана и учеше Корана на децата в Кадиян. С хилафът много обичаше и казваше лабейк на всяка дума на халифа. И с дървешия тя прекарва това време много търпение. Тя много бедна беше, но пак помагаше на другите хора.
и Вадару Масин бетабе сасрана дините сасрана много гости дойдоха и с гостите тя отнасяше много добър начин и служеше на тях. Тя беше Мусия, синът на шейх Кайму Камил Нур Аспитал Кадиян служи. 3 дъщери има, които са извън Индия. Нека Бог прощава на нея. След това ще се разказвам госпожа Меле Ниса Мипсайса Крибас. Различно е как тя прие Ахмадия джамаат. Много преданност имаше, лоялна беше миналите дни. Тя починала инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. 73 годишна беше. Хаджа Файсай Мураби Карибас каза, Меле Ниса първа мусулманка, първа Ахмади беше за Криба джамаат, където тя имаше от другите неща. Нямаха книги, но тя поличила една книга. Тя взела един Коран от джамата и тя сатоха. Тя четейки Корана, Меле Ниса Сай Сайба, толкова действа Корана на нея, тя вярва в и от това тя започва хиджаб. Когато първия мисионер Хафиз Джибраил Сай Сахиб Мархум Карибас отиде, той пита, че има ли някой мусулманин. Всички каза, госпожа Меле Ниса Сай и показаха. Само една жена има, пура в цяла държава, тя е мусулманка. Каква Бог е благословен, Меле Ниса Сайбаса, когато тя прие исляма в една година, четвъртия халиф, както посветил, Мубалик Силсра пристигна там. Тази млада жена, тя проповядва за исляма, преди да той да отиде там, мисионер отиде там. И затова в малкия град, където 100 000 хора бяха, известна стана, че една жена стана мусулманка. Когато Хафиз Джибраил Саид Мархум отиде в Карибас и първо той дал много хубав човек, който да помага на него, който беше готов за джамата. Самия мусулманка беше и хиджаб носеше и проповядва за тия беше известна. Първия Мубалик Силсра Джибраил Сахиб Карибас отиде, Меле Ниса прави бейт и участва на джамата Ахмадия. Тя дал място да живее мисионер и така проповядваше. Много хора участваха в джамата. Тя много беше на джамата, на мисионерите много уважаваше. И въпреки хората бяха много враги, неговата вера винаги бе силна. Където отиваше, с хиджаб отиваше и неговото от носия показваше тия мусулманка. Хората подиграваха с него, някога посуваха, говоришеха, но никога тя винаги пазеше своя хиджаб. И даде един хубав пример, че хиджаб е заради Бога. Защо представям хората, какво казваш? В началото, когато я прие исляма, тя не знаеше как да учи намаза. Освен сайде, тя започва да се моли. Кога баща му с новия начин гледа, че тя се моли, си много се ядосва и каза, че той ще хвърли Корана. Тя отговори на своя баща, че да премахаме тези лиси, където Исус се навежда пред Бога. Тя и много силна беше във верата си, за да мисионера дойде. Тя също учи намаза и учи на другите хора намаз. В там, където всичките хора гледаха с лошо око на исляма, като муджахида тя беше сама. И учението на исляма представяше без страх. Освен Бога, тя нямаше страх от другите хора. Тя атрибутира много политици, това действаше. Така стана благословението на Бога, че сила, заради силна вера, политиците
така имаше сила, че регистрация на джамата те помогнаха. Преди това заради враждебността нямахме. Много хора срещу исляма. Такива хора, много хора такива бяха, които знаеха на нея, че те не можаха да говорят срещу исляма, когато тя беше там. Неговата врата беше много отворена, че хората идват да питат за исляма и казваше на всички да се молят на намаза. Дълго време прави намаз център своята къща, него син Ахмед Исаи, когато стана млад, за джамаат давайки в джамия Ахмадия Ghana изпрати. Много хора спираха на нея. Защо изпрати на своя син? Твоя сън ще умира там. Но с много уважение те изпрати, че Бог какво прави в Африка. Ахмад Амир Сахи, заради малария стана болен, там почина. Тези хора казват, че ислям е лъжлива религия. Затова твоя син е мъртъв. Но Мелия Ниса, Сайсаба, не гледа тези неща, не се обръща внимание към тези неща. И тя беше мусулманка от исляма и повече тя работеше за исляма. Вярата ѝ беше много силна. Хиджаб също беше хубав. Другите деца също са мусулмани, проповядваха. Тя изостави. 3 дъщери и 1 син тя изостави. Нека Бог да даде търпение на тях, като майка си. Те също да имат сила да служат на ислам и Ахмадият. Нека Бог и да сложи бъркат в тази работа, кой малки остров, села да дойде в Ахмадия. Нека Бог тази коражлива жена и тия, които дал много хубав пример, който имаше сила за проповед и който имаше вера, тези жени да даде на джамата, да даде такива майки на джамата. Повече от мисионерите проповядваха. Нека Бог да е милостив с нея и да прощава на нея и да увеличава нейното място в рая. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.